Искате да закупите двустаен апартамент, ново строителство, завършен съгласно БДС, сградата да бъде готова, да бъде луксозна и да е в престижен район. Имам такова нещо за вас. Районът е на квартал Бриз, в близост е до Кауфланд. Сградата е наистина много хубава, луксозна, готова е. Апартаментът е завършен по БДС и сега ще ви го покажа. Това е сградата зад мене. Тук се вижда апартамента на първи висок етаж е. Това е входа на сградата. Вече сме вътре в сградата. Общите части са много луксозно завършени. Всичко е сложено вече. Имаме парапети, асансьор. Влизаме от тук в самия апартамент. Така, входно антре. Насам баня с тоалет в едно помещение. Тук е предвидена спалнята. От нея има излез на тераса. Това е всекидневната, или да кажем кухня с трапезария, от която също има излъз на тази тераса. Ето къде са предвидени изводите за кухня. Общо взето, това е.